Възможността за спешна медицинска помощ по въздуха ще подобри в пъти реакцията при живото застрашаващи състояния на пациентите, а дворът на Шуменската болница отговаря на всички изисквания на Здравното министерство за изграждане на хеликоптерна площадка. Огледахме терена в двора на болницата, който е общинска собственост, и се установи, че има место, което е подходящо за изграждане на тази площадка, тъй като към нея трябва да има подход и изход, където да няма прегради, т.е. високи сгради, дървета. По предварителна информация, това место е подходящо за хеликоптерна площадка, като ще се наложи, може би, изсичане на няколко дървета в двора на болницата и събаряне на една сграда, която е неизползваема от много години и се руши. Мястото е удобно и защото е на 50 метра от изхода на тунела, който води към хирургическия блок. От лечебното заведение имат уверение от Здравното министерство, че ще им бъдат отпуснати 120 000 лева. Областната лечебница ще дофинансира строежа с още около 60 000. Доктор Костов запозна съветниците от Здравна комисия с проекта и получи подкрепата им. Бърз достъп на хора, нуждаещи се от спешна медицинска помощ, до лечебно заведение с възможности. И изцяло адмирирам, аз изключително отдавна мисля, че такова нещо трябва да стане. Една от причините е, че съм виждал как работи това нещо. На заседанието си съветниците подкрепиха предложението Община Шумен да отпусне малко над 35 000 лева за проектиране на основен ремонт на четвъртия етаж в Шуменската болница, където ще бъде пребазирано детско отделение. Към момента малките пациенти все още настаняват в старата сграда. Очаква се до няколко месеца да бъдат преместени.